Днес от Балкан Кар Варна ви представяме кросовърът Infiniti QX70S. Цветът е бяла перла в комбинация с черен лак пакет. Джантите са 21 цола, а гумите са нови. Както виждате, състоянието на лаковото покритие е без забележки. Автомобилът е 2016 година, километрите са 163 000, а двигателят е 3000 кубика V6 с 258 коня. Да погледнем вътре. Както виждате, автомобилът е поръчан с всичко, което включва S-пакетът. Кожен салон с памет, подгрев и обдухване, следене на пътна лента, дистроник, автоматична скоростна кутия с пера на волана, камери 360 градуса, тъчскрин, навигация, озвучителна система Bose, двузонов климатроник и още много други. Да погледнем и багажника. И тук всичко е като ново и оборудвано с всичко необходимо. Заповядайте в автосалон Балкан Кар Варна на булевард Цар Освободител 548 на светофара под Джамбо Варна, за да се запознаете с автомобилът отблизо. Цената му е 42 500 лева с включена регистрация, която извършваме в рамките на деня.